През последните години сгъваемите смартфони се превърнаха в едни от най-иновативните устройства. Казано накратко, те съчетават характеристиките на смартфон с тези на таблет. Могат да се съберат в джоба на дънките ви, но с едно разгъване пред вас вече има e-книга или гейминг конзола. Днес ще ви запознаем с най-новия и най-иновативен сгъваем телефон, който сме виждали досега. Той дебютира едва преди няколко дена, но вече може да се намери и в България. Huawei Mate X3 е тънък като обикновен смартфон, но с едно движение на ръката той се трансформира в таблет. Моделът прави невъзможното. Вътрешният екран се сгъва и прилепя плътно към себе си. След разгъване обаче гънка почти липсва. Huawei Mate X3 се гордее със своята здравина и водоустойчивост. Устройството може да издържи не просто на водни пръски, а директно да бъде потопено на 1,5 метра дълбочина за 30 минути. Дисплеят на гърба е 6,4 инчов OLED с честота на опресняване от 120 Hz. Той е защитен от иновативното покритие Kunlun Glass, което пък може да издържи на падания върху твърда повърхност от 4,2 метра височина. Когато разгърнете Mate X3, пред вас се открива втори 7,8 инчов OLED дисплей, който също е с честота на опресняване от 120 Hz. Тази характеристика превръща сгъваемия смартфон в истинска геймърска конзола. За това помага и мощният 8-ядрен процесор Snapdragon, който е подпомогнат от видеоускорителя Adreno. Huawei Mate X3 идва с тройна основна камера на гърба си и две селфи камери, по една на всеки екран. Основният сензор е с 50 мегапиксела. Той е допълнен от широкоъгълна камера и телефотокамера с петорно оптично приближение. Кадрите са в 4К и с оптична стабилизация. Двете селфи камери също могат да снимат 4К клипове. Батерията е с капацитет от 4800 мАч, а кутията идва с ултрабързото 66W зарядно. С негова помощ телефонът пълни батерията си за броени минути. От Huawei са решили проблема с липсващите приложения на Google и те могат да се намерят директно в търсачката на собственият им магазин App Gallery. Вече само с един клик може да инсталирате YouTube или Google Maps. Магазинът за приложение App Gallery обаче отива няколко стъпки по-напред. На първо място той обръща по-голямо внимание на сигурността, а на второ залага на локализацията на приложенията. В него могат да се открият огромна и нарастваща колекция от български апликации. Тук са всички родни банки, приложения за поръчки и доставки и какво ли още не. Съвсем логично BAFTA провъзгласи App Gallery за най-добрия алтернативен магазин за приложения в света. Huawei Mate X3 от своя страна е може би най-добрият и универсален хибрид между телефон и таблет. Той е тънък и стилен, здрав и надежден. С едно разгъване вие имате мощно устройство, което може да ви служи както за работа, така и за забавление. Сгъвате обратно и получавате изключителен камерафон, който има перископична камера с петорно оптично увеличение и възможност за направата на красиви 4K филми. Huawei Mate X3 може да се закупи в мрежата на A1, Viva.com, Yetel, Technopolis, Zora и други специализирани магазини.